Представи си следната сцена. Стартираш нов продукт, имаш няколко хиляди лева бюджет. Казвам хиляди, защото с няколко стотин едва ли можеш да направиш бранд. Копирайтингът ти е супер, уебсайтът ти според теб изглежда добре, прилично да кажем. Пускаш реклама и нищо. Няколко стотин клика, една продажба и вечния въпрос. Как другите брандове продават, а аз стоя на едно място? Това съм го чул стотици пъти. Истината е, че в момента сме в ерата на пренасищането. Хората не вярват на реклами. Алгоритмите искат все повече пари, за да дават все по-малко резултати. А доверието? Това е новата валута, мога да кажа. И това е причината, всъщност, инфлуенсър маркетингът да се е превърнал от добавка към незаменим канал. Но тук идва и капанът. Повечето брандове мислят, че инфлуенсър маркетингът означава прати тези продукти на някой от TikTok и чакай чудото. Или още по-зле, да работиш с инфлуенсър маркетинг агенция, която ще ти изпраща скриншоти с Reach, CPM, импресии, там всичките останали метрики и ти казва, погледни колко хора сме достигнали. Не ме разбирайте погрешно. Достигнатите хора и ангажиранията са важни, но не винаги. В това видео ще ти покажа не просто как да направиш инфлуенсър маркетинг стратегия, а как да я направиш по правилния за мен начин. Ще разбереш как да изградиш система, която работи дори когато спиш, метафорично казано. Ще разгледаме всеки етап. От избора на хора, през формата на сътрудничество, до това как да следиш резултатите и съответно да ги скалираш в последствие. Това е видео, което можеш да пратиш на колегите си или на шефа си дори, или пък всъщност да гледаш отново, когато започваш нова кампания. Така че, ако си собственик на бранд, маркетинг специалист, студент или част от рекламна агенция, в следващите 20 минути ще научиш как да направиш нещо, което повечето хора се опитват, но не знаят как. Преди да продължим, искам да отделя малко време за хората, които са се абонирали за моя канал и да им благодаря искрено. Благодарение на тези хора вече достигнахме може би около 300 последователя, което за мен е много. Да, не е много всъщност, но съм много благодарен на всички тия хора и да кажа на всички останали да се абонират и те. Това страшно много помага на мен, на канала и да правим това, което всъщност вие гледате. Когато за първи път всъщност сега чух за инфлуенсър маркетинга, си помислих, че това е някаква нова мода. Истината е, че през 2011 година започнах моя път в платената реклама точно благодарение на маркетинга. Видях благодарение на инфлуенсър маркетинга, извинявам се. Видях една платформа по американски модел. В Щатите те работиха с артисти, дизайнери, хора, които създаваха изкуство и продаваха техните артове на тениски и на други мерчендайзинг продукти. Съответно ми дойде идеята да направя платформа, през която хората да могат т.е. хората с последователи да могат да монетизират. Така се роди идеята за Vision Place. Имам TED Talk за това нещо, мога да оставя линк долу в описанието да го гледате. Смятам, че би била полезна на хората, които искат да се занимават с предприемачество. Не говоря за инфлуенсър маркетинг или за маркетинг като цяло, но говоря как младите хора трябва да преследват инстинктите си. Тогава тази платформа я създавахме с един приятел и съответно започнахме да се свързваме с инфлуенсъри. Тогава работихме с някои от най-големите инфлуенсъри. По това време стартираха и Sunday Habit, които все още са, мога да кажа, може би май са номер едно всъщност, за което искам да ги поздравя, че са се задържали толкова много години, правят уникални неща. Ако не знаете кои са те, влезте, разгледайте Sunday Habit, в Google напишете, най-вероятно ще ви излязат. Смея да кажа, че ако има и други, Sunday Habit са най-добрите. Стори ми се инфлуенсър маркетинг е нещо като бананова диета или Clubhouse, платформата. Ще влезе, ще вдигне малко шум и ще изчезне. Също се случи и с Twitter всъщност. После видях как Act, малка компания за натурални дезодоранти, работим с тях трета година вече.
те са конкурент на Wild, т.е. имаш натурален дезодорант, който е refillable, сменя си се, купуваш си пълнителчетата, сменяш си ги, не оставят петна, така, бла-бла. Но те започнаха да работят с актьори, започнаха да работят с националния отбор на UK миналата година на Олимпийските игри. Скалираха от 0, буквално от 0 лева до 40 милиона оборот годишно за няколко години. За 4 години. В началото изпращаха подаръчни комплекти на обикновени потребители в Instagram с под 5000 последователя, без договори, без агенции, само с персонализирано и искрено съдържание. Същата стратегия използваха и други early stage D2C брандове, като Rode на Hailey Bieber, Wild Nutrition и много други. Преди да влязат в големите платформи, те вече имаха общност, изградена чрез гласовете на истински реални потребители. И тук идва ключовия момент. Маркетинг, позиционирането се измести от TV екраните към човека. Хората вече не искат да им продаваш, искат да се свързват с теб. Преди вярвахме на банери, после вярвахме на реклама с актьори, после вярвахме на високобюджетни рекламни клипове с дронове и музика с пиано и такива работи. Сега вярваме на това, което казва човек, когато следим в Instagram или в TikTok или YouTube, няма значение. Защо? Защото този човек прилича на нас, говори и мисли като нас. И това е ключът към успеха в инфлуенсър маркетинга. Днес инфлуенсър маркетинга не е просто, можеш ли да ги имаш, може и да ги нямаш. То е въпрос на бързия път към доверието. А самото доверие е новата конверсия. Само си помисли, когато последно си купи нещо онлайн, дали не беше защото някой, когото следиш, го беше препоръчал. Мен ми се случи поне няколко пъти през последния един месец. Може дори да е било неосъзнато. Но и тук е голямото но. Повечето брандове го правят хаотично. Пращат продукти на случайен принцип и разчитат в последствие някой да направи съдържание без някаква яснота. Използват едни и същи 5 инфлуенсъра, които всички използват и после си казват няма резултати или рекламите не продават. Това е все едно да стартираш кампания в мета без стратегия, без таргетиране, без креатив. Просто да пуснеш 50 лева и да чакаш. Или още по-зле, да сравняваш инфлуенсър с 100 000 последователя с Facebook реклама, например, и да очакваш едни и същи метрики, едни и същи резултати. Истината е, че инфлуенсър маркетингът работи, но само когато се управлява като последователен процес. Не като спорадична кампания, като истинска реална програма. Програма, която можеш да повтаряш, да оптимизираш и най-важното, което е последният етап, да скалираш. И точно това ще направим сега. Ще ти покажа как да изградиш твоята първа actually influencer маркетинг стратегия, която не зависи от късмет или от някакви вайрал видеа, защото се случва, а от структура, от система, която работи и в понеделник, и в петък, всеки ден с хората, които харесват продуктите ти, говорят за продуктите ти и го представят по начин, по който ти сам никога не можеш, защото няма нищо по-силно човек, който искрено вярва в това, което споделя. Ето и с какви метрики можеш да измериш този процес. Първата е opt-in rate. От 100 инфлуенсъри, да кажем, колко от тях ще проявят интерес и колко ще приемат този тип партньорство. Втората е самите публикации, колко от тях реално ще споделят съдържание в профилите си. И третата е CPM. Ако искаш да сравниш, да кажем, ефективността на споделеното съдържание с стандартна реклама и да изчислиш колко показвания си получил спрямо стойността на изпратените продукти, можеш да го направиш супер лесно. И не, няма да имаш най-вероятно 100% пост-рейт, нито пък всички хора, на които си изпратил, ще харесват бранда и продуктите ти. Но да кажем, че това е идеята на този тип стратегия, да намериш онези 5-10%, които ще се превърнат в нещо повече. Именно те ще са твоето следващо ниво. Посланници, афилиейти, дори да кажем и платени партньорства с някои от тия хора. Затова, ако започваш сега, започни от сидингът. То е най-евтиният начин, повтарям, най-евтиният и чист начин да тестваш пазара, да видиш какво реално работи и да започнеш да изграждаш своята инфлуенсър екосистема. Не очаквай, не изисквай, а просто наблюдавай и слушай. След като си изпратил на достатъчно хора и си видял
кой реално създава стойност, можеш да преминеш към второто ниво, дългосрочната връзка или по-скоро изграждането на такава. Тук говорим за двата типа следващи хора. Афилиейти, т.е. хората, които получават процент от продажби чрез линкове или код. И посланници, това са хората, които получават продукти редовно и създават съдържание за самия бранд, за самите продукти в за собствения си стил, без директно да продават. Това е сърцето на инфлуенсър маркетинга. Тук започваш да изграждаш обвързаност, а не просто еднократни постове, както се прави масово. Практически това изглежда така. Инфлуенсъра публикува 2-3 пъти месечно, да кажем, получава нови продукти или достъп до нови кампании и започва да създава съдържание. Това съдържание вие може да използвате в реклами, в сайта, в имейл и по този начин се изгражда една UGC машина. И най-хубавото всъщност е, че повечето от тия хора са открити по време на самия сидинг. Ти просто ги апгрейдваш, т.е. получават повишение. И сега стигаме до върха, платените партньорства. Най-сладкото, но и най-скъпото удоволствие. Това е нивото, което повечето брандове си представят, когато кажеш инфлуенсър маркетинг. Знаеш ги. Големите имена с хилядите последователи публикуват красиво видео и отбелязват самия бранд. Да, това работи, но не и ако започнеш от тая стъпка. Защо? Защото ако платиш прекалено много пари, без гаранция, не се знае какво ще се случи. Нямаш връзка с самия инфлуенсър. От друга страна, аудиторията не е затоплена за твоя бранд и дори да имаш резултати, не можеш да го повториш. Обаче, ако си работил с самия инфлуенсър като афилиейт или посланник и ако той е бил всъщност част от сидинга, който ти си създал и е поствал с месеци наред, тогава, когато направите голяма платена кампания, тя ще изглежда като органична и ще има наистина реален ефект. Спомням си, преди 2-3 години работихме с бранд по инфлуенсър маркетинг стратегия и всъщност самия бранд, те са гърци, навлизаха в българския пазар, направихме супер стратегия с сидинг, след това с афилиейт и така нататък. Избрахме 100 инфлуенсъра за сидинг, от тях 10 преминаха в афилиейт, супер добре изглеждаше. Периода беше зимна кампания и нямахме много време. Това е истината и трябваше в рамките на месец и половина цялата тази фуния да се изгради, което беше проблем. Но по време на самата кампания, буквално преди 2 седмици преди Коледа някъде се случи, самия бранд се свърза с нас и каза: искаме да включите и този инфлуенсър в самата кампания. Повтарям пак, голям макроинфлуенсър с над 100 000 последователя, няма да споменавам имена и така нататък, но включихме го ние в стратегията, платиха му се едни пари и истината е като резултатност, че самия инфлуенсър имаше една продажба за почти 5-цифрена сума, което е тотален waste на парите. И тук може би проблема, всъщност, сега няма да говоря против брандове, против инфлуенсъри, но искам да вметна нещо. Инфлуенсърите трябва да... Ако искаме да изградим тая екосистема по ефективен начин, от една страна инфлуенсърите трябва да се образоват или по-скоро да се научат, че има някакви неща и етапи, които трябва да се следват. Да вземете бриф от самия бранд, да следвате и да рекламирате само продукти, които отговарят на вашите values, т.е. на вашите ценности или на ценностите на вашата аудитория. Не да работите с всеки срещнат, защото в противен случай аудиторията ще се подлъже и втори път тая аудитория губи лоялността си просто. От друга страна, другото нещо е създаването на договори, фактури и така нататък, счетоводявания. Това е все проблем, който тая индустрия я превръща в нещо, което не работи или не работи за всеки. Което е напълно нормално, но колкото повече се подобрява самата работа между брандове и инфлуенсъри, толкова по-доволен ще бъде клиента. Той мисля, че е последното нещо, последната инстанция, която ще измерва ефективността на тия кампании. От друга страна имаме брандовете. Брандовете трябва да се научат, както споменах, гифтинг, сидинг и бартер, различни неща.
отделно брифове, да работят само с, тук отново допирам value, да работят с инфлуенсъри, които отговарят на ценностите на самия бранд, а не да работят с всеки срещнат инфлуенсър, само защото има много последователи. Да, той има много последователи, но най-вероятно тия последователи няма да купят от вас, защото за първи път виждат продукта в техния профил. И затова се създава тая пирамида. Тя не е просто теория, тя е проверена на практика. И най-вече, тя спестява пари, време и разочарования от двете страни. И ако си нов в инфлуенсър маркетинга, пак повтарям, започни от най-отдолу. Изгради този сидинг, изгради тая екосистема, измервай и просто апгрейдвай последователи, т.е. самите инфлуенсъри. И чак тогава инвестирай в платени инфлуенсъри, с които да работиш. По този начин не печели само бранда. Печелят и инфлуенсърите, както казах, и най-вече печели и самия клиент. Защото в крайна сметка той няма да бъде излъган. Така, преминаваме към следващото нещо. Изпратили сте продукта. Видяли сте кои инфлуенсъри го харесват. Някои са публикували без да ги молиш, което е супер. Други са ти писали с ентусиазъм, че искат да работят отново с теб. Тук идва ключовия момент. Кои от тези хора си струва да бъдат поканени една идея по-близо до бранда? Не просто за един пост, а за нещо по-дългосрочно. Да постват регулярно, да им се изпращат продукти и така нататък. И тук идва стъпка 2 от пирамидата. Афилиейти и посланици. Често се използва като синоним, но всъщност има различна роля в самата стратегия. Афилиейт, пак повтарям, афилиейт са хората, които помагат за директните продажби. Те получават процент от всяка продажба, която е дошла през техния линк или промокод. Тук говорим вече за чистата форма на перформанс маркетинга. CPA, Conversion Rate, ROAS. Посланиците от друга страна са, да кажем, лицето на бранда. Може да нямат промокодове, но в частта с кампаниите те са много ключови в събития, заснемане на видеа, емоционална връзка между бранда и тяхната аудитория. В много случаи един човек може да бъде и двете звена. Диан Фрейзър, много добър пример, той е амбасадор на неговия си бранд, но в същото време има и промокод, т.е. и афилиейт и играе ролята и на двете, което е супер добре, не само защото бранда си е негов, разбира се, но по този начин изгражда връзка с самия бранд, с самите хора, постоянно говори за носенето на бижута и така нататък. Хората, които не го знаят, напишете Диан Фрейзър в YouTube, ще видите как в Instagram всъщност вижте, но и в YouTube видеята му постоянно говори за бранда, постоянно споделя информация за бранда, фотосесии и така нататък. По този начин той не само продава тия продукти, той имплементира това, в което вярва, точно за тия value, за които говорих. Някои инфлуенсъри са отлични в изграждането на имидж, други са добри в самата продажба, както казахме. Твоята роля е да разпознаеш силните страни на всеки един и да направиш правилната преценка кой в каква роля трябва да има в стратегията. И тук говорим не за тия автоматизирани имейли. Тук трябва да има персонално, човешко отношение и да напишете примерно на самия инфлуенсър. Хей, видях колко готини неща сподели за продукта, много ти благодаря, имаме идея за по-дългосрочно партньорство, отворен ли си да поговорим или да направим една среща. След това изпрати кратко описание на предложението. Тук вече играе ролята брифа, самата оферта. Може би тук трябва да посочите какви са очакванията, колко броя съдържание очаквате, за какъв период, дали има афилиейт модел или ако няма, обясни какво получава в замяна самия инфлуенсър и много важно, дай на самия инфлуенсър възможност да предложи обратна връзка. Защо? Защото това е единствения начин самия инфлуенсър, креатор да се почувства част от бранда, част от изграждането, едно цяло с самия партньор, т.е. да, партньор като бранд имам предвид,
и по този начин да се изгради една дългосрочна връзка. Не просто да го приеме като работа, трябва да сподели и до там се простират ангажиментите. Направете ги част от историята, която създавате за този бранд. Най-добрите партньорства не се налагат, изграждат се всъщност. Ако имаш affiliate платформа, перфектно, работи с нея. Ако нямаш, може да започнеш с Google Sheet или ръчно създадени кодове. Важно е да започнеш. Нека ти споделя за няколко грешки, които се правят тук. Грешка номер 1. Да очакваш от всеки, който е публикувал по време на сидинга, да иска да стане посланник. Не всеки иска, не всеки може, не всеки има капацитета и не всеки пасва на твоята естетика и на твоите валюта, както казах. Грешка номер 2. Да третираш афилиейти като ефтините инфлуенсъри. Афилиейт моделът не е второ качество. Това е бизнес, партньорство с ясни цели, отговорности и стратегия. Грешка номер 3. Да дадеш еднакви условия на всички инфлуенсъри. Някои инфлуенсъри са подходящи за сторита, някои за UGC, трети за YouTube. Персонализирай. Това е, може би, най-добрият съвет. Мисли като бранд менеджер, не като спамър. Стигнахме до въпроса как можеш да задържиш един посланник. И ето няколко начина. Първият е да им изпратиш продуктите преди да си ги обявил в сайта, преди всички. Можеш да ги поканиш също така на снимки, събития или такива team meetup, които се обсъжда стратегията или лончването на самите продукти. Дай им възможност да участват в кампанията, дори като креативни партньори. Можеш също така да направиш вътрешна инфлуенсър общност в WhatsApp, Discord или в Instagram, такъв затворен профил, въпреки че това много зависи от самите хора, с които работиш. Другото нещо е, може да ги включиш в преглеждането на самото съдържание. Може да ги питаш дали съдържанието резонира с тях. Тези малки жестове създават емоционалната връзка. И най-хубавото всъщност е, че те правят инфлуенсъра съучастник, а не просто изпълнител на целия процес. Има много числа, които можеш да следиш. CPA, CTR, ангажираност, но понякога най-важните показатели са просто кой остава с теб, кой публикува месеци наред, кой се радва на продуктите ти, дори без ти да ги питаш, кой те отбелязва без дори да му напомниш или да му казваш. Това не са инфлуенсъри, това са партньори. И точно тези хора правят програмата наистина устойчива. Това нещо се изгражда във времето, както казахме. Стигнахме до върха на пирамидата. За мен най-искреното и готино нещо, защото се занимавам и с платена реклама, но това е момента, в който брандовете си казват: искаме да работим с големи инфлуенсъри, да направим кампания, да покажем мащаб. Да, платените партньорства могат да донесат огромен рич, милиони. Носят също така и престиж, доверие като изграждане, но само ако ги използваш в точния момент. Най-честата грешка, която виждам, е бранда пуска нов продукт и решава, че ще вкара 4-5 хиляди лева в един инфлуенсър, който не го познава самата аудитора и очаква чудо. Но какво става всъщност? Публикацията изглежда супер изкуствено. Аудиторията не реагира, инфлуенсърът публикува, прибира хонорара и продължава напред, както сме свикнали да казваме в нашата страна. И тук сега си мислиш, че инфлуенсър маркетингът не работи, но всъщност просто не си прескочил, т.е. просто си прескочил етапите. Платените партньорства имат най-голяма сила, когато са кулминация, не начало. Представи си този сценарий. Работил си с някой инфлуенсър от, да кажем, месеци. Публикувал е продуктите ти, получил е добър фидбак. Аудиторията му вече те познава, ангажира се с бранда, влиза в сайта, разглежда и така нататък. Сега, когато направите официално партньорство, всичко изглежда естествено. Реакциите са най-накрая, а не какво е това странно нещо, което е спонсорирано през профила на този човек. Това е магията на последователността. И тук отново искам да спомена Наум Шопов и Тея Минкова. Те са реален пример как трябва да се прави. Те работят само с брандове, на които те са фенове.
И сега тук може да направиш следните неща. Тествай с едно съдържание, започни с Reel или YouTube интеграция, измери реакциите, виж коментарите, проследи трафика и оптимизирай. Не подписвай дългосрочни договори веднага с първия инфлуенсър, с който ти отговори положително. Първо опитай с един пост, после с 3, после помисли за, да кажем, 3-месечна ангажираност или 6-месечна. Въведи бонуси при добра ефективност. Например, ако рилът достигне до, да кажем, 20 продажби, дай бонус на самия човек. Така мотивацията е двустранна. Планирай и разнообразявай. Инфлуенсърите могат да бъдат ангажирани за различни формати. Да кажем, TikTok, Instagram сторита, YouTube интеграции. Някога съм виждал и интеграции в имейли. Друг важен момент от партньорството е: не избирай инфлуенсъра по броя на последователите. Избирай ги по самата персона. Каква е неговата аудитория и дали тя съвпада с твоя потенциален идеален клиент. Например, дигитален номад, лайфстайл влогъри, спортисти и така нататък, ако имате лайфстайл фешън бранд. Ако продуктът ти решава, да кажем, конкретен проблем за един от тези хора, търси инфлуенсъри, чиято аудитория се препокрива, дори ако те имат 5000 последователи, дори 20 000, 10 000, няма никакво значение. Най-добрите платени партньорства се случват не защото са им платили хиляди левове, а защото самия инфлуенсър е изградил добра връзка с аудиторията. От друга страна, инфлуенсърът е изградил и добра връзка с бранда. Ще публикува с ентусиазъм, ще създава интересно съдържание. Аудиторията вече е виждала продукти от този профил. Ще приеме съдържанието като естествено, както казах вече. А ти ще знаеш, че залагаш на нещо познато, а не на сляпо. Създал си програма, работиш с инфлуенсъри, получаваш съдържание, имаш рич, имаш линкове, хора, които говорят за теб. Но сега идва трудната част. Как разбираш дали всичко това реално работи? Защото за разлика от платената реклама, например, инфлуенсът маркетингът не ти дава някакво табло, в което ти да погледнеш ROAS, да видиш CPA, да видиш какви са резултатите още на следващия ден. Тук трябва да знаеш какво да измерваш и кога и защо. И точно това ще разгледаме сега. Така, първо нека си припомним какви са възможните цели. Имаш 4 основни, както ги споменахме по-рано: Awareness, Content, Sales, Community. 4 на брой. Сега, ще минем през всяка една по-отделно, за да видим какво можем да измерваме, защо трябва да го измерваме, как да го използваме и така нататък. Първата категория – Awareness. Тук говорим за самата видимост, за самия reach. Искаме повече хора да разберат за бранда, затова следваме следните метрики: Reach, Impressions, Engagement Rate, това са всички реакшени, харесвания, споделяния и така нататък. И последната метрика е CPM. За жалост се изчислява ръчно, но сега ще ви кажа как. Взема се стойността на изпратените продукти, разделяте я на импресиите и получавате число. Например, ако си изпратил 50 продукта, т.е. на 50 инфлуенсъра, 20 от тях са публикували и са генерирали 150 000 импресии, това ви е CPM-а. Може да го сравните с CPM-а от Meta, TikTok и Google и всички останали платформи, в които рекламирате. В много от случаите тая метрика излиза по-ефтина и на по-добра цена. Втората категория е контента. Тук не говорим директно за продажби или reach, а за стойност под формата на съдържание. Задай си въпросите. Колко различни видеа, снимки или сторита получи? Какво е качеството им? Имаш ли права да ги използваш в реклами, например? Можеш ли да ги интегрираш в имейли, в ландинг страници или в, както споменах, в платена реклама? Това е твоят визуален актив. Запази го, можеш да го класираш по някакъв начин и съответно да го използваш в последствие. Тук много е важно да наблегнете и на различните типове съдържание, които получавате. Защото най-често съм забелязал, че се изпраща или едно демо, или се изпраща някакъв бриф, който има конкретно задание и се казва на инфлуенсъра: искам това, А, Б, С и това е.
Да, но ако сте изпратили на 50 инфлуенсъра, най-вероятно ще получите 50 едни и същи т.е. асета, т.е. различни клипчета, видеа, които или снимки там са асети, да, буквално, като под формата на съдържание. Съответно, в този момент, ако искате да ги използвате за реклама, ще влезете в проблем с алгоритъма на Мета. Защо? Защото ще има много голямо similarity между самите асети. Ако не се сещате какво е similarity, мисля, че го споменавам в предното видео, което направих. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете или да пишете в коментари, ще отговоря на всички. Така, третата категория е Sales. Тук нещата вече са по-цифрови и добре познати. Следиш следните метрики. CPA, т.е. разход за клиент през кодове, през линкове и така нататък. Conversion rate, т.е. хора, които са кликали спрямо поръчките, които си направил. Може да се тракват линк кликове, промо кодове и така нататък. Другото нещо е приходите от самите инфлуенсъри. Ако нямаш някаква affiliate програма или платформа, която използваш, това може да го правиш на Google Sheet, няма никакъв проблем, върши перфектна работа, стига да го имаш. Важното е да можеш да кажеш кой инфлуенсър носи резултати и кой не. Последната категория е към самото комюнити. Остави го на последно място, не по значение, не по важност, просто защото това е супер важно от гледна точка на изграждането на бранд, на доверие и така нататък. Тоест в предните три категории говорим за метрики, тук говорим за soft сила, т.е. по-мека сила, и това са хората, които не просто работят с теб, а вярват в бранда. Тук може да се измерва по малко по-различен начин. Тоест, колко инфлуенсъри са активни в период от поне 3 месеца да работят с бранда и да получават и да споделят. Кои публикуват без да си ги поканил, кой препраща други инфлуенсъри към теб, и това се изгражда като едно ядро и самата култура около самия бранд. А тя няма цена. Така, до тук говорихме за метриките, които всъщност имат значение. Сега, нека поговорим за тези, които могат да те подведат, т.е. тия vanity метрики. Това са views, likes, гледания. Те са много хубави за изграждане на его, на опитване да се опитате, т.е. самите инфлуенсъри да се опитат да ви кажат: моите постове достигат до хора, моите постове са видени от еди колко си човека, имат еди колко си лайка. Не се впечатлявайте от 100 000 гледания. Ако никой не е кликал, по-добре да имате 5000 гледания от точните хора, отколкото 100 000 гледания и никой да не се е ангажирал. Тук контекстът е ключът. Сравнявайте между самите инфлуенсъри, гледайте ефективността във времето и най-вече свързвайте метриките с бизнес резултатите. Следващата стъпка е може би важната. Какво да правим с тези данни? Отговорът е прост. Използвайте ги, за да вземете решение. Например, кой инфлуенсър да поканиш за втора кампания, с кого да спрете да работите дългосрочно, какъв тип съдържание да буствате за реклама, къде да инвестирате повече през следващия месец. Създайте си нещо като таблица. Ако нямате платформа, Excel, както казах, е перфектен за тая работа, дори аз работя на Excel. И ако не знаеш откъде да започнеш, създадох затворена група, ще споделя готов шаблон, който можеш да изтеглиш напълно безплатно и да го използваш за твоите инфлуенсър кампании. В него ще откриеш, в тази група ще откриеш други работни файлове, които ще ти помогнат да оптимизираш бизнеса си, Meta Ads, Conversion Rate и така нататък. И накрая нека направим едно бързо сравнение. Платената реклама ти дава ясна атрибуция, т.е. ROAS, Frequency, CTR и така нататък. Но често е прекалено скъпа и резултатите траят само докато плащаш. Т.е. ти рентваш платформата на Мета, плащаш си найема, което е рекламния бюджет, и получаваш резултати, които не са гарантирани, както казахме. От друга страна, инфлуенсър маркетинга изгражда доверие, изгражда съдържание и общност. Да, по-бавно, но ефектът му се натрупва и става този snowball ефект. Въпросът е как да ги комбинираш. Използвай инфлуенсъри за съдържание и за валидация. Използвай след това платена реклама, за да
скалираш това съдържание. Разбира се, че тук е много важно да получите разрешение от самия инфлуенсър, за да не си доведете проблеми и да не си развалите взаимоотношенията с тия хора. Затова казах и по-рано, договори и такива неща трябва да се създават. Фирма от страната на инфлуенсъра, договор от страната на агенцията, всичко да е направено както трябва, за да може агенцията да отговаря за профилите и за самото съдържание, което се пуска, особено на платена реклама, това е напълно задължително. Другото нещо, което се вписва в договора, всъщност е за какъв период инфлуенсъра дава възможност на бранда да използва съдържанието за платена реклама. Има си срок в договора, мога да го споделя и това в затворената група, нямам никакъв проблем за това. Затворената група всъщност, първите 100 човека ще могат да се възползват от промоционалната цена, мисля да я пусна на $10, не са абсолютно никаква сума за стойността, която ще получите. След това цената ще се вдигне и никога няма повече да бъде такава, каквато е в момента. Последната препоръка е следната. Измервайте резултатите не веднъж накрая, а редовно. Примерно месечно или всяка седмица или на всеки такъв wave, който правите. Сравнявайте, анализирайте и оптимизирайте. Инфлуенсър маркетингът не е хаотичен, а това е процес. И когато измерваш правилно този процес, се превръща в един от най-силните ти канали. Така, ако си стигнал до тук, значи не търсиш просто трик или временен резултат. Ти искаш система, програма и контрол. И това е най-силният актив, който можеш да имаш като собственик на бранд или като професионалист, който работи с инфлуенсъри. Инфлуенсър маркетингът не е просто модерна дума. Той е новият вид доверие, новият начин хората да открият, харесват и купуват. Вече знаеш как да определиш целта си. Как да изградиш пирамидата от seeding до affiliate и платена рекламата. Топа на фунията е партньорство. Знаеш как да преминеш от хаос към процес и как да измерваш реалната възвръщаемост. Това, което остава е да започнеш. Да започнеш не след месец, не когато сайтът стане перфектен, а сега. Ако искаш допълнителна помощ, шаблоните, както казах, за които споменах, вече са качени в затворената група. Напълно безплатно, готови за използване. Ще откриеш също така и шит, в който ти можеш да проследяваш инфлуенсърите. Готов скелет за партньорства и още други десетки работни файлове, които използвам лично в работата си с клиенти. Чеклисти за мета-адс и така нататък. Линкът е долу в описанието. Ако това видео ти беше полезно, абонирай се, натисни камбанката, за да не изпускаш следващите видеа. И още нещо. Ако имаш въпрос или искаш да споделиш с какво си имал най-много затруднения в работата си с инфлуенсърите, напиши един коментар. Много ще се радвам да създадем тази дискусия и да можем да направим инфлуенсър маркетингът това, което трябва да бъде. Защото в UK, всъщност може би навсякъде по света, това се превръща в най-силното оръжие на брандовете да достигнат до повече хора и да изградят това доверие. За сега това беше от мен. Радвам се, че останахте до края на видеото. Надявам се то да ви е било полезно. Следващото видео ще се надявам наистина да пусна видеото с Gymshark от новата поредица. Просто е много дълго, искам да го направя перфектно. Да, за сега ви оставям. Чао, чао и до следващия път.